И каза ли що? Какво се охилил като зелка, бе? Като ти кажа и ти ще станеш зелка. Да не си написал сценарий за друга седмица? Не. Намерил си спонсор за сериала? Не. Ами? Имаме си нов менеджер. Какъв менеджер, бе? И писа ми една фирма и ни предложиха да са ни менеджери. Дадох им всички пароли и вече няма да се занимаваме нито с постове, нито с сторита, с договори и всичко те ще правят. А, не. Не, само и цък, не ми казвай. Павка! Кво? Сменили са паролите. Направо ли тази с големи букви малкото код е 23? Аз да не съм идиот, бе! Ти си им дал достъп и те си ги сменили. Аз ги проверих, всичко беше наред. Говорих си по телефона с човека, звучеше супер и в сайта бяха добре. Даже се разрових в Google, имаше само позитивни коментари, ето. Ето, веднага са направили фалшиво събитие. Павел Колев и Цака, Гримурок, 50 лева вход. Цак, толкова време ги правим тези профили. Толкова много труд сме фърли. И ти си ги дал на някакъв непознат. Поне видя ли го този човек? Само по телефона. Няма ли да кажеш нещо? И какво ти кажа? Край с Павел Колев и Цака. Ти ще станеш магазинер, а ще стана бакшиш. Просто не знам как се оправим с кредитите. Ще направим нов канал. Да. Това 7 години го правим. Ако почнем с нов канал... Ще го намерим този човек, ще го накараме да ни върне профилите. Добре, Джеймс Бонд. То как се свърза с тебе? Ми нали ти казах по мейл? Добре, Цак, не го ли знаеш това нещо? Копираш мейла, слагаш го в Google. Ако не излезат резултати, иначе е фалшив. И после какво? Какво пак? IP location net. Ицак, какъв е домейна на мейла? Кое? Имейл адреса ми, кажи, какъв е? info@clomba-influence.bg. Добре, регистриране в България. Ширина, дължина, слагам ги в мапса. Йордан Йов в 8. Мале, то само да го хвана, знаеш какво ще го направя? Какво, си ядеш игането да ти отвори някакво фирма да изтегли кредит? Това ще направиш. Хей, много смешно, ще го смачкам от бой. Ти ли, бе? Ти ли ще го смачкаш от бой? Дето ми звъниш една ден. Павка, хлебарка, хлебарка! Много е голяма! Не ще се обърка. Това е. Йордан Йов в 8. Айде. Кво, айде? Ние знаем само кой е вход, не знаем кой е таш, кой е апартамент. Какво да ходим да чукаме на всичките, извиняйте, ма ви ли ми откраднахте нещата? Не, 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 извиняйте, ма аз на вас ли ми давах паролите? Ми какво? Какво, седиме, наблюдаваме, разузнаваме, гледаме хората. Е, как ще го познаем, като не сме го виждали? Христо, аз имам директивски нюх, ще го позная 100%, веднага. Това ли? Не. Що да не е? Ами просто не е. Да не е тази жена. Не е жена, беше мъж. Сигурен ли си? Да, имаше мъжки глас. Той... Аре, няма да казвам. Ай, кажи де. Не, няма да казвам. Е, кажи. Да не е дялото с шапката. Сериозно ли мислиш, че дядото е хакър, бе? Що? Ако очакваш нещо там, където си го очаквал, когато го очакваш, то е точно там, където не си го очаквал. Браво, Божинка. Сигурно е жената с Дюнера.
Али ти казах, че не е жена. То твой детективски никой до никъде няма ни доведе. Да, прав си. По-добре да отиваме на непознатия човек и да дадем всичките ни пароли за всички профили. Вписна. Къде? Отивам да ям, 3 часа висим тук, нищо няма намерим. Добре, ям по-бързо. Ей! Вземи ми на мен нещо, сандвич. Къв? С хляб. Ай, и нещо за пиене. Кво? Течност, вода. Ама, и нещо сладко. Сандвич, сладко, вода. Да. Нещо друго? Не, по-бързо просто. Аз си да сам тука. Добре, господин. Нещо сладко и нещо за пиене. И сандвич, не искаш и меню. А, Миленски, какво става, бе? От кога сме се виждали? Какво правиш? Всичко окей. Абе, видях, че имаш канал в YouTube, върви ли? Не много, имам съм се абонат. Е, нищо, ще стане. Айде звънка някакво, че снимаме нещо. Айде. Айде. А този ли е съмнителен? А, това е Миленката, той сигурно живее тук. Аре бе, брахма! Това бе, ще го гоним. Познат актьор. 100% той открадна профилите. Какво познат работи в BBC Engineering? Милински, какво сте? Забрал съм си баджа. Влизи. Шигичка, бе. Влизи. Така, преди да влезеш, направи две кафета за клиентите. Изхвърли бокулка, изчисти посудата и двата костюма на шефа на химическо. Ай, влизи. Влизай, де, по-бързичко. Кафетата. Ало, Миленски. Господин Млад Меринджей, my friend, какво става? Как ме намерихте? Признавам, че си много умен за фалшив менеджер или просто аз съм много тъп. Какво ще правиш сега с паролите? Искаш да ни изнудваш за пари, нали? Стажан в DPC Engineering. А ние трябва да станем полицай, бе, чак. Да, знаеш какво? Хванахме си хакер. Да, това мога да ни е втората работа, освен YouTube. Добре, ама трябва да имаме такова куче, дето надушва наркотиците. И Гриш ще ги надушва. Гриш, ма да го прекръстим на Рекс. Макнете инфлуенсъри. Ето ви паролата. Какво съм по-различен от вас? Аз работя по 8 часа на ден, едва свързвам двата края. А вие правите хубави клипове, изкарвате хубави пари, имате скъпи коли, красиви гаджета. Мрази ви. Пе добре, нали ти имаш YouTube канал? Да, и получавам по 14 паунда на месец. И трябва да работя в този шибан офис от половин години. Ти колко мислиш, че ние получаваме на месец от YouTube? Ти добре, нали си актьор? Какво правиш тук? Ти що стане инфлуенсър и отиде в Ловешкия театър? Човек, аз казвам баринчарка, затънни сме в кредити, едва намираме пари да платим на екипа ни. Брат, това, което виждаш в YouTube, не е цялата истина. Не си казал, не сме снимали с тебе, ще ти бутнем канала, ще потръгне. Ние просто правим това, което ни е кеф. Плюс това, ако неправомерно те държат тук, има органи, към които да се обърнеш. Хейтът не е решение, точно обратното. И ако искаш да си актьор, просто се следи нещата. Готово, смених паролите.
Айде, няма да викам полиция да видиш, че ние сме хора. А, и още нещо. Без хейт. Благодарим, че гледахте този клип. Ако ви харесва, палец нагоре, за добавяте го фаворити и... лайк, шер, сабскрайб. И имаме да ви кажем нещо много важно. Да. Тъй като ние всички прекарваме доста от времето си в интернет, искаме заедно да го направим едно по-добро и безопасно място за нас, нашите приятели и семейства. Националният център по безопасен интернет, подкрепата с Теленор, организират кампания за безопасен интернет в помощ на най-малките. Ние заставаме зад каузата, ако искате и вие да я подкрепите, може да се снимате с този филтър и да качите стори с таг Теленор.bg и хаштаг без хейт. Има линк в описанието за филтъра, а може да го намерите и в Instagram профилът на Sunday Media. Също така ви приканваме да напишете в коментарите какво бихте направили, за да спрем хейта онлайн с хаштаг без хейт и занапред, що видите негативен коментар, да му отговаряте с хаштаг без хейт. Научете повече за виртуалния тормоз и как да се справяме с него на оттепзависи.net. Първият линк в описанието. Oh yeah!